Добро утро, прекрасни, прекрасни хора! Нещото, за което ще си поговорим днес, е нещо, което аз си мисля, че осъзнавам, когато съм в ежедневието. Но като че ли успявам да осъзнавам едва, когато лекичко се отегля от динамиката, в която живея. И това, което ми се иска да направиш в днешния ден, ще го направим заедно всички, защото то е нещо, което ще ти върне вкуса от живота, макар и в ежедневието, макар и ако се намираш в динамиката на твоя обичайен ритъм, дори ако си някъде извън това ежедневие, ако си някъде на почивка, ако си някъде, където наистина можеш да го направиш, знам, че ще ти бъде от изключителна полза. Просто опитай да забавиш темпото. Каквото и да правиш, прави обичайните неща, прави нещата, които така или иначе си предвидил за твоя ден. Но опитай да ги направиш малко по-бавно. Опитай се да се наслаждаваш на това, което правиш, докато то ти се случва. Докато си пиеш сутрешното кафе, забави малко. Осъзнай всяка глътка, осъзнай вкуса. Докато пътуваш към мястото, на където си тръгнал, направи го с осъзнаване, направи го с отношение на влизане във всеки един миг, през който преминаваш. Да, ние правиме много неща в ежедневието. Ние всички се занимаваме с толкова разностранни, в различни посоки, дейности и физически, и умствени, и неща, които кръстосват ума ни ежедневно и по много наведнъж. Това е едно наистина голямо предизвикателство пред съвременния човек. Ние сме някакви мултифункционални хора, които мислим за много, много, много повече от едно действие, за много, много повече от една операция или едно нещо, което трябва да свършим. И въпреки всичко това забавене ще ти донесе истинска наслада, истинско удоволствие от всичко това, което правиш, дори и то да е рутинно. То всъщност точно в това е вълшебството. Да можеш да се наслаждаваш на рутинните неща. Да можеш да влезеш в хармонията и в хармония с рутинните неща. Всички ние правиме почти всеки ден някакви рутинни дейности. Опитай се да забавиш ритъма, да им се насладиш и виж как денят ти ще мине по един съвсем, съвсем различен начин. Да, не се отказваш да правиш нещата, които правиш, но ги правиш с едно различно отношение. Защото когато промениш твоето отношение, нещата, които правиш и които наблюдаваш, също започват да се променят. Така че забави, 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 продължи да правиш нещата, продължи да се наслаждаваш и ще откриеш нещо много интересно. Въпреки че си мислиш, че когато забавиш, ти ще имаш време да свършиш по-малко неща, ще откриеш, че в момента, в който станеш осъзнат, в момента, в който влезеш в мига, ще се случи точно обратното. Нещата, които ще свършиш, ще бъдат много повече. Ще ти остане много повече време, за да свършиш много-много повече прекрасни неща. Наблюдавай, експериментирай и нека днес да го направим заедно. Успокой ритъма, успокой темпото, прави същите неща, само че мъничко по-бавно и наблюдавай какво започва да се случва. Много е забавно, искам да започнеш деня си и да те въведа в една изключителна гледка мястото, където се намирам. Разбира се, че по днешната тема съм провокирана от мястото, където се намирам. Въпреки че това е Северна Италия, вече съм в Южен Тирол, едно място, което е доскоро е било част от Австрия. И кой по-добре, освен италианците, със своето отношение към света, със своето отношение към вкусния сладък живот, може да ме наведе точно на тази мисъл за това забавене на ритъма, за това забавене на темпото. Така че това е едно място между няколко изключителни върхове, където наистина човек може да усети този по-бавен ритъм, това забавене на темпото. Аз сега ще те потопя в него
И да, продължавам, защото без да искам натиснах бутон за прекъсване, но наистина знам, че ще започнеш денят ти по един изключителен начин с тази очарователна гледка. Невероятни планини има тук. Ето това е началото на новия ден. Добро утро! Ето това е възхитителното хотелче, където се намирам. Наистина заобиколена от невероятна гледка. Здравейте на всички прекрасни хора! Планината е място, което аз наистина обожавам. А тук наистина човек може да усети това истинско сливане. Ето тук има и кравички, които си пасат рано-рано сутринта. И така. Започни деня с вдъхновение, започни деня с слънце в сърцето, независимо дали там, където се намираш в момента, има слънце. Дълбоко вдъхни, забави ритъма и се опитай да се насладиш на всеки един малък миг, който имаш на разположение за днешния ден. До скоро, вълшебен и магичен да бъде твоя ден. До скоро! Чао-чао!